Олексий Арестович е човекът, който през 2020 стана съветник към кабинета на президента Зеленски. Това беше 2020. В началото на годината Арестович подаде оставка заради фатални грешки на Зеленски. А през ноември Арестович нарече Зеленски един изоставен от всички диктатор, който броди в дъното на бункера в нежелание да се изправи пред реалността и истерично крещи за незабавна победа, която не е в състояние да постигне. Край на цитата. Спрягат Арестович за евентуалния следващ президент на Украйна. 20 часа Карбовски и Арестович в ЮКК, YouTube канала на Карбовски.